Здравейте, ще играя пак. Какво ще играеш пак? Ще играя Brawl Stars пак. Брато, млъкни. Не. То не ти си така, не? Не, аз съм. А не, само малко. Кому интересува клипът? Не, ко ме интересува, че си гей. Рибозъл. Като му ще изниш па не знам. Ба, ще ми си. Кому се оправя ще си мира? Кому се... Вилен е 100 пъти по-умен от тебе и 100 пъти по-силен от Нито тебе. или ме интересува, нито никой. От един само може. Той е повече малко здрав. Ти. Дори ако не си в училище, пак ти си по-умен, драв. Да, бе. Той поне не е толкова стъпка, тебе. А и поне имам грам мозък. Давай. Не чупа само. Да, и не чупи само като тебе. Ти ще по 13 фона. И повече. 15 100. Повече. Ба вас кому интересува колко чупи? И искаш да чупиш телевизор. Джунгъл. Какво ще опаса ми типа пикне? На вили го намеря. Аре сега сме връщам назад. Мале, колко на малко кръв съм. Бахчетата игра, брат. Да иде по-бързо. Да, но. Дам стомбо. Добре. Аз ще не развъзвам. Това не трябва да развъзвам. Има ли проблем? И как лаги ме пучи, брат. Как ще пучи? Също ще се пусти. Ако че няма на стримите. What? То стримира! Мале, как ме заби. Драга, ела да седнем някъде другаде. Защото някой ми пречи. То си дробни. Да. Да, даже то не трябва да се дръзне. И нас не ни интересуваш ти. Ние сме по-важни от тебе. Тихо, че няма да имам лайкове. И подпишете ми се на канала. Да направим 10 лайка. Ще да може лайк. И да получим добър успех. Але как го изкемпи. Не ни пече на нас. Да го печели. Да. Абонирайте се за това. Казах го. Нищо пак. Сега се горе друмер за мен. Амила. Аз се стимих с той, а няма да го убивам. Аз ще му дам той да спечели. Добре. Ще дам на второ, ама не и на първо. Къде бягаш? Айде, убих го!
Ага, не смисъл. Айде, победил. Си дал просто. Плюс 20 купи. Еми. Ого, ще отварям. Мегабокс! 6, моля. Трябва да скочите моля. пъти. Едно. Моля. Абе, 5. трябва да изчакаме. Карен. Пак имам нещо полезно. Поне мина почти вата. Да, не остава още малко. Йой! 4 дена остава. А? За бата база, да? 4 дена. Те бяха 69. Ма минаха много бързо. Аз снимам на живот. Ел примо. Айде с кемпингта! Йони, аз съм много добър в кемпинга. Този е избягал явно. И просто спами някъде. О, тук има Едгар! Исках да помогна на Поко, но не ми се получи. Да умре първо Едгара! Човек, не е интересно. Аз пак ще излезна. Ще дойде пак. Да. Тези два, така са върни да се вземе. Това е нов пин. Опа! Едгар! Никой спами! Еми, видеото спира. Чао.